отлично. Окус е пълн. Жусак ти е това попил, ни ведел. Главна съставина. Олька. За та отличен ликер потребуємо 1 кг олію, те са легко чорне али зелене, бо ведно успела, кілограм сладкоря и літр жганя. Літр доброго домашнього жганя. Ольке найпре оперемо. Segrejemo 250 ml vode. Ko voda vre, ugasnemo ogen in dodamo kilogram sladkorja. Premešamo. Pustimo, da se ohladi. Покажем вам размеря, че имате вече олк, кар изними в посода. Не го вам жал. Килограм олк. Ще задни дел. Додамо сладко. Туди, че ни повсем стоплен, бо имел доволь часа да се стопи, кайти то, бо настаяло 8 месяцев, правзаправо 9, да си лажи запомнимо. Чрез 9 месяцев бо нареено. Запремо и скози час примешамо. Сладкор се бо стопил. Настал бо чудовит ликер. По 5 днях изгледа таколе. Сладкър се е стопил и морамо само ще почакати 8, правзаправо 9 месеца. Скусите. Je vredno delati.